Здравейте! В това видео на вниманието ни ще е тази еластична плетка, която има много интересно преплитане на бримките в лицевата част. Двустранна е. И много еластична. Започваме. Плетката има 4 бримки и един единствен ред, който се плете еднакво от двете страни. Има 2 бримки в лицевата част и 2 бримки в опаковата част, които се плетат еднакво от двете страни на плетката. Започваме. Сваляме крайната бримка и плетем 2 лицеви за задната стена заедно. Сплитаме ги лицево, след което с дясната кука подхващаме първата и я връщаме на куката. Следват 2 опакови. Тях изплитаме последния начин. Първо втората, сваляме я от куката, след което първата. И повтаряме. 2 лицеви, сваляме първата, втората опакова сваляме, първата опакова. 2 лицеви, втората опакова, първата. 2 лицеви. От обратната страна плетем по същия начин. Сваляме крайната бримка и имаме 2 лицеви. Сваляме първата, втората опакова сваляме я, първата опакова. Плетем по същия начин, както в първия ред. Плетем така до края на реда. И в резултат виждате как с един ред и 4 бримки получаваме тази двустранна еластична плетка, която е идеална за зимна шапка, за снуд, за биета на всяко плетиво. Горещо ви я препоръчвам. Сега ви пожелавам приятен ден, успешно плетене и до утре. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!